Къде ми са детските книжки? Кажи ми, мой прашен съндък. Закусиха сивите мишки с вълшебните букви язък. Бъбревата хвеска. Няма нищо по-лошо от човек, който не умее да си затваря устата. Най-голямо тегло е от жените. Дочуят ли нещо, веднага го разнасят из цялото село. Леле, кума, какво чух? Ама да не кажеш на някого, защото никой не бива да знае. Само на тебе казвам. И като почне, а кумата, щом научи, тича при своята кума. Тя при трета, третата при пета, десета и цялото село научава това, дето никой не бива да го знае. Живеели едно време мъж и жена, Петро и Хвеска. Добра жена била Хвеска, всичко й идело от ръки, само дето приказвала много. Каквото й кажел мъжът й, всичко раздрънквала из село. Не смеял нищо да й казва. Молил я той, предумвал я, ядосвал се, нищо не помагало. Веднъж отишъл на нивата да оре и изорал гърне с жълтици. Било това по време на крепостничеството. Помислил си човекът, ако научи управителят на господаря, веднага ще ми ги вземе. А няма да ми се размине, защото от Хвеска не мога ги скри, пак тя ще разправи на цяло село. Какво да сторя? Взел той парите, закарал ги вкъщи, скрил ги и нищо не казал на жена си. На другия ден отишъл на пазар. Купил там цял чувал гевреци и един убит заек. На връщане от пазара се спрял на реката, извадил от кошчетата и от мрежата уловената риба, а заека сложил в мрежата. Цялата риба отнесъл в гората, разхвърлял я из храстите, а гевреците накачил на една круша, която растяла в края на гората. Тогава се върнал вкъщи, като седнали да обядват с жена си, той рекал: „Жено, хайде да идем в гората, да видим дали не се намира риба, че да я съберем.“ А Хвеска се зачудила. „Пощуря ли мъжо да говориш така? Де се е видяло риба да се въди из гората?“ „И това се случва“, отвърнал Петро. „Струва ми се, че днес гората поизсъхна, да може да посъберем риба. Хайде да идем.“ На Хвеска не се вярвало, но и тя тръгнала. Стигнали те в гората, кога гледат, туп от един храст, туп от друг, лежи риба. Петро се засмял. Какво, жено, не ти ли казах?“ „Чудо невиждано“, казала Хвеска. „Раснах, пораснах, ама такова нещо не съм виждала.“ Добре, обадил се пак Петро. „Хайде сега на реката да видим дали не се е хванал някой заек в мрежата или в кошчетата.“ „Ама че ги дрънкаш, мъжо, да не си полудял“, слизала се Хвеска. „Де се е чуло и видяло зайци да се ловят с мрежа или с кошче?“ „Може да не се е видяло. И риба никой не е виждал в гората, а сега има. Хайде с мен“, повел е той към реката. Тръгнали те. Щом излезли от гората, видели крушата, а по нея гевреци висят, чак клоните се превиват. Хвеска викнала: „Мъжо, виждаш ли, гевреци по крушата?“ „Виждам“, обадил се мъжът. „Какво от това?“ „Ама как така? Гевреци на крушата? Де се е чуло и видяло гевреци на круша да растат?“ „Разбира се, че не растат“, рекал той. „Сигурно е минал някой облак от гевреци и се е закачил за крушата. Така са останали гевреци по клоните.“ „Я да ги съберем, мъжо.“ Тръснали те гевреците от крушата и продължили към реката. Извадил мъжът едното кошче, няма нищо. Извадил второто и там нищо. Тогава извадил мрежата, а в нея
Заек! Леле, майчице! Викнала Хвеска. Заек в мрежата! Пораснах, такова чудо не съм виждала. Какво като не си виждала? Възразил Петро. Нали сега видя? Хайде вече да се прибираме, че окъсняхме. Взели те всичко и си тръгнали. Щом влезли в къщи, жената от прага подхванала. Ама какъв ден е днеска, мъжо! Пораснах, такъв ден не съм виждала. Риба в гората, заек в мрежата, гевреци по крушата. Това още не е нищо, рекал Петро. Днес и жълтици намерих. Бре! Ей Богу, намерих жълтици. Ами къде са те, мъжо? Ето ги, извадил парите мъжът. От сега, мъжо, вече ще сме богати. Ще бъдем, казал мъжът, ако не ни мини котка път, че ако научи управителят, веднага ще ни ги вземе. Ами, казала жената, откъде ще научи? Ако ще да пукна, никому думица няма да кажа. Опичай се, омъжено, на никого не казвай, защото лошо ни чака. На никого не казвай това, дето днес го намерихме в гората и в реката, защото хората, щом научат, веднага ще познаят, че съм намерил и пари. В такива дни винаги се изравя мане. Така се шегувал Петро, а Хвеска се заричала. Добре, на никого няма да кажа. При вечер се чула някаква врява, глъчка из село. Мъжо, какво ли става навън? Запитала Хвеска. Каква е тази гълчава? Ще ида да видя. Стой си вкъщи, стига търча из махалата, казал Петро. А Хвеска не я сдържало. Хайде, Петрик, миличък, кажи ми какво става навън. Че какво да става, обадил се мъжът ти. Нашият господин управител откраднал надениците на господаря и сега го водят из село и го удрят с надениците, та друг път да не краде. Мъжът ти така си приказвал само на шега, а Хвеска повярвала. Много й се искало и тя да погледа. Леле, мале, ще прескоча до кумата Меланка да й кажа, викнала Хвеска и понечела да излезе навън. Не дей ходи, стой си вкъщи, спряла мъжът ти. Не познаваш ли нашият управител? Ако научи какво си разправила за него, лошо ни се пише. Хвеска го послушала и не излязла. Търпяла тя, не казвала за парите един ден, втори ден, но най-сетне не се стърпяла. Как да не се похвали с късмета си? И се затекла при кумата Меланка. Отишла при нея, седнала, да рече, пък не смее. После подхванала. Тежко му на сиромаха на този свят. Ей гона на нас, да речем. Искаше ми се да си направя нови бутушки за празника, пък няма пари. А кумата Меланка се съгласила. Така си е, кумички, и аз същото казвам. А Хвеска не е оставила да продума и пак карала своето. Ама може да даде Господ и ние да се оттървем от беднотията. Ами как? Запитала кумата Меланка и наострила уши. Ох, кума, не зная как да ти кажа. Кажи, запредумвала я кумата Меланка. Не зная как да ти кажа, че то е едно такова нещо, дето мъжът ми не дава на никого да продумам за него. Ама каква си, кумички, може ли да не ми вярваш? Ще мълча като стена, взела да я успокоява кумата Меланка. Кума, подхванала Хвеска, само на тебе ще кажа, ама ти внимавай, на никого нито думица. И зашепнала за жълтиците. Още щом Хвеска излязла, кумата Меланка си грабнала контокчето и беше при кумата Приска. Леле, кума, научи ли какво е станало? На другия ден имало празник. Кумата Приска отишла на гости при кумата Марина, от тях била кумата Явдоха и заприказвали за новината. Докато се гощавали, все за жълтиците на Петро си говорили. Същия ден
Петро се ядосал за нещо на Хвеска и се накарал. Тогава тя се сопнала. Хубаво, мъжо, ще има да ме помниш. И хукнала из цялото село да разправя, че мъжът й се скарал, едва не я набил, че намерил жълтици и ги крие. Минало ден или два, извикали Петро в кантората при управителя. Той веднага го поставил натясно. Казвай, сине майчин, къде намери жълтиците? Никакви жълтици не съм намирал, отвърнал Петро. Как да не си намирал? Твоята жена навред разправя за тях. Какво от това, че жена ми разправила? Моята жена не е с ума си. Тя дрънка всякакви небивалици, дето ги няма по света. Я да видим дали е така, рекал управителят. Извикайте тук жена му. Довели веднага Хвеска. Запитал я тогава управителят. Вярно ли е, че мъжът ти намерил пари? Вярно, господине, намери. Ами сега какво ще кажеш? Обърнал се управителят към Петро. Нищо, отвърнал мъжът. Тя всякакви ги дрънка. По-добре я запитайте, господине, кога е било това? Кога е намерил мъжът ти жълтиците? Попитал отново управителят. Аха, кога ли? Точно когато гората поизсъхна и ние отидохме там да събираме риба, под всеки храст намирахме по някоя рибка. Какво ще кажеш по-нататък? Подканил я Петро. Ще видиш ти, сега не можеш се измъкна. Точно тогава беше, когато събрахме рибата в гората, когато беше минал облак от гевреци и натръскахме много гевреци от крушата, а в мрежата се беше хванал заек. Чуйте, господине, какви ги дрънка. Нека точно ви разкаже кога и как е било това. Намесил се пак Петро. Аха, кога и как? През онзи ден, когато вас, милостиви господине, ви водиха из село. Че защо са ме водили из село? Запитал управителят. Само да извинявате, господине, щом питате, ще ви кажа. Когато ви удреха с наденици, защото сте ги откраднали от господаря. Че като викнал управителят. Ах ти! Как смееш да ми говориш подобно нещо? Веднага да я напердашите, та друг път да знае какво дрънка. Тогава Петро се застъпил за нея, започнал да моли, казал, че жена му не е с ума си, да я оставят на мира. Управителят помислил, жената наистина е глупава и я пуснал да си върви. Тръгнали си двамата, Хвеска и Петро. Той се подсмихвал под мустак, а тя увесила нос, разбрала най-сетне колко се изложила. Като влезли в къщи, тя викнала да плаче. Ти ме нареди така. Хвеске, жено моя мила, рекал Петро. Не аз, а ти сама се нареди. Друг път не дрънкай щяло и нещяло и нищо няма да ти се случи. А сега не ми се сърди. Хайде да се помирим. Помирили се те, заживели си тихо и мирно и харчили парите малко по малко. Хвеска видяла, че е лошо човек да приказва много и от тогава вече си мълчала.